Здравейте и добре дошли в моето студио. То може да ме пренесе на много места. Къде изчезвам сега? Къде изчезвам? Рано ми е да си ходя. Върнах се, отново съм тук. Сега да се представя. Викат ми стоманата. А в тази импровизирана класна стая ще поговорим за една много интересна за мотористите тема – филтрирането в трафика. На английски това се нарича lane splitting или буквален превод – разцепване на лентата. Това е когато мотора се движи между колите, точно по средата между двете ленти. Нито в едната, нито в другата. Ще отговорим и на два основни въпроса. Първия – законно ли е? Могат ли да ви спрат и да ви напишат глоба? Някаква акция ли има? Какво точно пише в Закона за движение по пътищата? Така трябва. А втория въпрос е безопасно ли е? Всеки един шофьор се ужасява от прелитащ покрай него моторист, който не може да види в огледалото за обратно виждане. Ще дадем някои препоръки. Филтрирането на трафика има различен статут в различните страни. Азия е в едната крайност. Ако погледнете Бангладеш, Индия или Пакистан, трудно може да кажете, че въобще има някакви правила, по които се движат тия хора, не само мотористите. В другата крайност са Северна Америка, Канада и по-голямата част от Съединените американски щати, където филтрирането е строго забранено от закона и полицейските патрули са безкомпромисни в спазването на правилника за движение по пътищата. Спират и наказват всеки един моторист, дръзнал да се промъкне по-напред в колоната. Guys are never gonna learn. Over here. You're never gonna learn. Европа и в частност България се намира в сивата зона. Филтрирането не е регламентирано в закона, но не е забранено, а каквото не е забранено е разрешено, нали така? И сега, ако вземете да ми говорите колко са дисциплинирани европейците, ще ви дам за пример големите южноевропейски страни, в които се карат повече мотоциклети, мотопеди, скутери. Това са Испания, Италия, нашата съседка Гърция. Пиковите часове там е пълно с мотоциклети между колите. Ако отново не сте съгласни, искате да потърсим пример в по-развитите европейски страни, веднага мога да ви дам за такъв Великобритания. Можете сами да разгледате канала на Royal Jordanian, дневните наблюдения, в които той обикаля със своята хускварна натоварените улици на Лондон. Да, може да ми напомните. Великобритания напуска Европейския съюз. Дай ми пример с Германия. Няма проблем, мога да ви реферирам и към множество немски влогари, които съвсем спокойно минават между колите в трафика, да се придвижат по-напред в колоната. Danke fürs Platz machen. Sowas ist immer super korrekt. Wenn ich Auto fahre, daran sieht man wahrscheinlich, dass er selber ein Biker ist. Nicht immer, aber wahrscheinlich. В Европа филтрирането не само е разрешено, а и много европейски градове насърчават движението с мотоциклет, с колело. На много от кръстовищата има специално обособено място между пешеходната пътека и стоп линията, където могат да се наредят всички двуколесни превозни средства, които филтрират. За жалост в България кръстовищата не са организирани по този начин, което принуждава българските мотористи да застанат точно върху пешеходната пътека, което не е редно. И така, след като установихме, че филтрирането в трафика не е противозаконно, да изредим неговите предимства. Първия основен плюс, разбира се, е по-бързото предвижване. Малкият профил на мотоциклета и маневреността позволява промъкване в тесните пространства между колите. Качвайки се на мотора, облегчаваме трафика и намаляваме отделянето на вредни емисии. Именно заради това градовете насърчават този вид транспорт. Много шофьори на автомобили дори го разбират и ни правят път, за да минем по-бързо и безопасно. Втория плюс е свързан с топлината. Престоя в трафика в горещ летен ден прегрява двигателите с въздушно охлаждане, с
каквито са снабдени доста от моторите, а честно казано прегрява и техните мотористи. Няколко смъртни случая вследствие на топлинен удар са причина за провеждане на глобално проучване в Съединените американски щати за вредите и ползите от филтрирането. И така, 2016 година Калифорния става първия американски щат, в който то е легализирано. It was always kind of that gray area. Lane splitting is not unlawful in the state of California, and what the new law does is it defines lane splitting and allows CHP to come up with guidelines along with other organizations in order to develop safe practices. 2019 година Юта става втория щат. Очаква се скоро и Тексас да позволи филтрирането, макар и в малко по-рестриктивен вариант. Кевин от MC Rider има страхотно видео по въпроса, който лобира за филтрирането. SB 288 would make it legal for motorcycles to travel at safe distances from other vehicles between lanes of traffic at times of congestion. The motorcyclist cannot be going more than 5 miles per hour, and the flow of traffic must be going slower than 20 miles per hour, according to Senate Bill 288. This is often referred to as lane splitting or lane sharing. Да, Кевин е по-млад на това видео, защото е сравнително старо. Както виждате, нещата не се развиват толкова бързо. Но бавно и полека общественото мнение се променя. Имам приятели в Канада, също моторджи, и те също са за приемането на филтрирането в трафика. Рано или късно то ще бъде легално във всички щати на Съединените американски щати и на Канада. Помнете ми думата. Но да се върнем на проучването, което споменах по-рано. То е изготвено от Калифорнийския университет Баркли и е публикувано като доклад май месец 2015 година. В него има най-подробната и интересна статистика за инциденти на мотористи, които филтрират и които не филтрират в трафика. Именно чрез статистиката идва и третия аргумент за филтрирането – безопасността. Всъщност се оказва, че е по-безопасно за един моторист да се движи между лентите в страни от движението на колите, отколкото да седи заклещен по средата. Безспорно, движейки се между лентите, имаме много по-голяма видимост. Това ни позволява да маневрираме и да избягваме опасни струпвания на автомобили. Това ни осигурява по-голяма и безопасна дистанция. И още нараняванията в случай на инцидент при филтриращите мотористи са по-малки от тези при нефилтриращите. Не ми вярвате? Статистиката го показва, не аз. Филтрирането намалява цели 2 пъти шанса някой да ви удари отзад. Но увеличава и 2 пъти шанса вие да ударите някой. Така че филтрирането крие и някои рискове. Като например основния. По-близкото преминаване покрай други превозни средства драстично намалява времето за реакция. Излишно е да споменавам, че някои шофьори не си правят труда да погледнат по-внимателно в огледалата за мотористи или да пуснат мигач, когато се престрояват. Друга опасност са неравностите по пътя. Често между двете ленти асфалта е повдигнат или на бабуни вследствие от движението на тежките превозни средства. Има натрупан пясък, камъчета, а понякога маркировката по време на дъжд е много хлъзгава. Спрелият трафик също може да е опасен. Между колите често излизат пешеходци в градовете, внезапно отворени врати, така че трябва да се внимава. Всички тези рискове могат да се намалят със спазването на няколко прости правила. Калифорнийския полицейски департамент излиза с една кратка листовка, която държа в момента в ръцете си. Съветите в нея са валидни за всички мотористи, както и за тези в България. Сега ще ви я прочита набързо. Преценявайте цялата околна среда, когато филтрирате широчината на лентите, размера на околните превозни средства, пътните условия, настилка, време, светлина.
Това, че филтрирането е позволено, не го прави задължително. Има един много хубав слоган, който на мен лично много ми харесва. If you can't fit, don't split. А на български има много хубав превод. Ако не се събираш, не филтрираш. 2. Опасността нараства с нарастването на разликата между вашата скорост и тази на трафика. Това е описано добре и в доклада на Калифорнийския университет в Баркли, като те дават и максимална безопасна скорост от 15 мили в час, което са 24 км в час. Увеличаването на тази скорост увеличава значително и риска. Като лош пример мога да ви покажа това видео. Въпреки, че изглежда зрелищно, подобен тип каране е безразсъдно. Уменията на моториста са много добри, но всичко е въпрос на късмет. Времето на реакция при такава разлика на скоростта между трафика и мотора е крайно недостатъчна. 3. Опасността нараства с нарастването на общата скорост. Калифорнийския университет в Баркли дават и конкретна стойност за максимална скорост при филтриране. Това са 50 мили в час или 80 км в час. Съгласни сте, че ползите от филтрирането намаляват с увеличаване на скоростта и като цяло няма смисъл от поемането на излишен риск. 4. Най-безопасно е филтрирането между първата най-лява лента и втората, отколкото между останалите. Смисъл на това нещо е много прост. Десните ленти има престрояване на влизащи и излизащи превозни средства при многолентов път. Аз бих продължил и със следното. Не се изкушавайте да изпреварвате през бус лентите. Те са за градския транспорт, не са за нас. Това има отношение и с правило номер 5. Избягвайте филтрирането покрай големи превозни средства, като автобуси, камиони с ремаркета, каравани и така нататък. Автобусите за градския транспорт са точно такива. 6. Карането в аварийната лента е незаконно. Това дори не се води за филтриране в трафика. 7. Стремете се да бъдете видими, избягвайте слепите петна на други превозни средства. Това е ясно. 8. Носете видими якита, видима екипировка със светоотразители, карайте със светнат фар и това е ясно. В Европа така или иначе караме със светнати фарове. Така, на другата страничка какво имаме? Гледайте си в огледалата, ползвайте мигачи, бъдете на щрек, не карайте пили или другирани, споделяйте пътя мъдро и отговорно с останалите участници от движението. Това е по-скоро не за филтриране, а такива общи съвети. Ще направя едно уточнение. До някъде умишлено оставих за накрая, че лейн сплитинга всъщност се нарича движението между две ленти, чието трафик се движи в една и съща посока. Движението по осевата линия точно срещу насрещния трафик е незаконно и много опасно. Връщайки се в нашата българска действителност, голяма част от пътната инфраструктура е от малки и тесни улички и често мотористите се изкушават от идеята да карат по осевата линия точно до насрещния трафик. Моята лична препоръка е: не го правете. Изчакайте трафика да спре и тогава обиколете през насрещното. А това е и позволено от закона на всичкото отгоре. Ако погледнете в правилника за прилагане на закона за движение по пътищата, има една специална глава за обикаляне. Там е описано при какви условия може да навлезете в насрещното. Обикалянето на спрели превозни средства е една от тях. На финал, кажете, научихте ли нещо ново и полезно? Съгласни ли сте или не с препоръките на Калифорнийския полицейски департамент и дали имате други, по-добри съвети?
Непременно ми напишете в коментар дали ви е харесало видеото и се абонирайте. По този начин ще ми дадете вашата подкрепа за създаването на видеа с подобно съдържание. А напускайки студиото, ви пожелавам приятен и успешен ден!